Здравейте на всички! Днес ще направя кратък анбоксинг и ревю на външната батерия FS Pioneer 10400. Моделът е представител на така наречената линия Runner Series и предлага бързо и надежно зареждане на смартфони и таблети. Джаджата може да зарежда до 2 устройства едновременно. Интересното при тази батерия е, че вие може да зареждате вашият iPhone, например, докато същевременно зареждате и вашият таблет, който работи под операционната система Android. Това качество на външната батерия е голям плюс, тъй като не всички преносими батерии позволяват зареждането на устройства с различни операционни системи. Сега да преминем към анбоксинга. В самата кутия можем да открием USB кабелче, с което зареждаме външната батерия. Също така откриваме и книжка с инструкции за устройството, както и, разбира се, самата батерия. На задния гръб на кутията можем да открием допълнителна информация за тази джаджа. Стилният дизайн на устройството, както и малките му размери, го прави както привлекателно, така и удобно за носене и държане. Тази батерия спокойно може да се побере в една малка чанта. Продуктът е със следните размери: 130 мм дължина и 85 мм широчина и тежи само 300 грама. Самото устройство разполага, както се подразбира и от името, с батерия с капацитет от 10400 мАч. Батерията вътре е на Samsung. Както виждате от клипа, имаме два USB входа, които са наименувани ето тук с USB 1 и съответно USB 2. USB 1 входът е високоскоростен и е предназначен за зареждане на таблети или iPad, а вторият вход е предназначен за зареждане на смартфони или iPhone. Устройството има защитно покритие Function Over и съответните вградени защити, включително и защита срещу късо съединение. Също така батерията разполага с 4 LED индикатора, разположени до бутона за включване на устройството. Сега ще ви демонстрирам как работи тази външна батерия. Ще свържем един USB кабел с телефона, който искаме да заредим, а другата му част ще свържем към външната батерия. След като ги свържем, ще натиснем бутона за стартиране на външната батерия, LED индикаторите ще светнат и телефонът ще започне да се зарежда, както може да видите и на екрана му. В заключение мога да кажа, че това устройство е много удобно и е лесно преносимо, като също така го препоръчвам на всички, които обичат да пътуват. С тази мощна външна батерия можете да бъдете сигурни, че вашият телефон никога няма да изгуби връзка с света, където и да се намирате. На българският пазар цената на тази джаджа варира около 75 лева. Надявам се, след като изгледахте този клип, да имате по-ясна представа за това каква външна батерия трябва да имате, особено ако, както вече казахме, обичате да пътешествате. Това беше всичко от мен. Довиждане и ще се видим отново в следващия клип.